Уважаеми зрители, продължаваме с студио 18, вашата запазена територия на свободното слово. Срещаме ви с хора, които имат своята неподправена позиция, които не се притесняват от силните на деня, които винаги споделят онова, което мислят. Това е отличителната черта на нашето предаване. Днешният гост също не прави изключение от това. Не само, че не прави изключение, но той е любимец на доста така български поколения. Един човек, който е прославен името на България неведнъж на различни световни подиуми. Казвам добър вечер и добре дошъл на нашия световен шампион по вдигане на тежести, господин Стефан Ботев. Добър вечер. Радвам се да се видим. Ако не възразяваш, тъй като се познаваме доста отдавна с тебе, може да си говорим на ти. Благодаря за поканата да поговорим така доста откровено за всичко, което се случва. Ами, дай да започнем от началото. Как тръгна твоята кариера? Едно момче от Харманли, което отива, блъска сигурно доста време в залата. Как тръгна изобщо всичко? Как реши да се занимаваш този спорт? Ами, като всяко дете на 13 годишна възраст, тогава всеки един спортуваше. Аз тогава живех и на село. Имаме физкултурен салон. Упражнявахме разни спортове, като борба, като лека атлетика. Ходихме по спартакиади. И аз тогава се оказах един от най-силните. В физкултурния салон вдигах най-големи тежести. Това беше 80-та година. Точно по това време българските щанги завоюваха доста златни медали на Олимпиадата в Москва. И тогава самата Олимпиада, като гледах като Янко Русев, като Асен Златев и останалите, как печеля златни медали, на мен ми се прииска аз да бъда златен медалист и въобще да спечеля голямо първенство. И от тогава, като че ли се запалих и исках да тренирам щанги. Така че много детско стана и продължих и професионално. Да. Кой беше първият ти треньор? Кой те откри за този спорт? Ами, първият треньор, Димитър Кръстев се казва, от Хасково. Аз влезвам в Хасковското спортно училище. Да, да. Добре, има доста легенди, които се носят за вашия спорт. Огромна част от тези легенди са свързани с методите на работа на наистина големия треньор Иван Абаджиев. Има ли нещо, което не е казано по този въпрос? Ами винаги има неща, които се остават в кухнята. Това е абсолютно нормално. Големите резултати и постиженията, абсолютно всичко се казва в пространството. И то се знае това нещо публично. Така че основните неща няма как да се скрият. Прави се всичко възможно да се постигне най-големия резултат. Това зависи от наистина много добрата методика на старши треньора. Големите тренировки, тежките тренировки, между 8 и 10 часа на ден. Така че там е кой издържи въобще на натоварването. А издържиш ли на това натоварване, ти неминуемо ще спечелиш медал от големи първенства. Как беше тогава? Не ви ли си искаш? Разбира се, вие също сте били млади хора, имали сте своите неща, които така ви привличат. Не беше ли трудно да се спазва този режим? Все пак това е доста трудно за дете на тия години и за млад човек на тия години. Ами, аз от село направо влезнах в Хасково спортното училище. Аз не знаех любота, позначи извън това училище. Живота го знам на село как е бил. Не е бил въобще лесен. И след от начало, разбира се, като дете на 13 години бях в 7 клас, треньора видя големия потенциал в мен. Той се е специалист. Малко повече ме понатисна в тренировките. Видях малко повече зор. И тогава малко се изплаших. Казах, аз така сега не ли ще тренирам. След училище отивам в залата, свършам вечерта в 9-10 тренировки в 7 клас. Това беше нещо шокиращо за мен. Даже имах 1-2 случая, които избягах от училище, върнах се на село, казах, това не е за мен. Това е страшно голямо натоварване, аз какво ще видя, но той идва, убеждава ме, пак се връщам. И така два пъти мисля, че ми се случи тази случка, но след като юноша вече спечелих първия медал, тогава някак се ми се услади това нещо. Видях, че нали, страната на медала не е лошо нещо. И така полека-лега ме залъгаха да продължа с тежките натоварване. И след това вече като юноша, като дойдох в София в националния отбор, вече нещата се промениха окончателно, защото нали, целта те е да стигнеш максимално високите върхове. И така продължихме. Но от начало имаше шокиращо такива моменти. Да. Кога беше първата голяма победа? Кога разбра, че вече нещата наистина стават сериозни и нещата може да се получат наистина доста добре? Имаше ли такъв момент или просто всичко е било с едно наслагване във времето? Ами, по принцип, имаше такъв момент при мен специално, тъй като започнах да тренирам, буквално след един месец, аз бих по резултати всички останали, които тренираха 2 години преди мен в спортното училище.
И тогава се събраха една голяма тълпа от хора, треньори, специалисти, и правихме като едни контролни състезания в залите. И викам, бе, какво става тук чак толкова? И то треньора дойде и вика, ти не може да се представиш в момента какви постижения правиш. Ти вика, не мога да го разбереш това нещо. Да. Но до момента такива постижения е нямало. Затова вика, всички тези искат да видят, че това е вярно. И пред тях да го направим, нали? Да вдигаме тези тежести, които дигаш в момента. Хората преди теб, две години преди това тренират, не могат да ги достигнат, и един месец ги достигнат. Така че вика, ще ги разбереш тези неща, ма по-късно. Така че тогава нещо се усетих, че правя нещо извънредно голямо, и след като станах в Хасково спортното училище, най-младия майстор на спорта в 9-ти клас, нямаше такъв случай въобще, и тогава разбрах, че наистина правя нещо голямо и трябва да направя още по-голямо. Демек да стигна до София, до националния отбор, юноши национален отбор, и след това Баджиев да ме забележи съответно и да ми покани в мъжкия национален отбор. Помним така доста твоя много хубав безапелационен стил, общо взето, за разлика от другите категории, при тебе нещата беха доста така, добре. Сега да кажем на по-младите зрители, които нямат спомени от тогава, че ти всъщност в най-силните си години дигаше в категория до 110 ли беше категорията, как беше? До 110. Тоест предпоследната, преди да е другата, която беше така абсолютната беше, да, категория. Там кой беше? Покойният Антонио Кръстев, мисля, че беше там. Да, Антонио Кръстев. Да, той беше също, макар че не достигна до твоите успехи, но той също беше един изключителен спортист. Може би, кои бяха твоите така години, в които се чувстваше най-спокоен? Може би 89-та, 90-та, там някъде, или? Ами, най-силните години бяха, да, 88-та, 89-та, 90-та година. Това ми бяха едни от най-силните години. 88-та направих наистина някакви страхотни резултати, тъй като на категорията до 110 кг, която беше, аз направих рекорди, стигна рекордите на тежка категория, над 110, които са, което това беше немислимо тогава някой въобще да стигне до тези 260 кг в изтаскането, толкова беше рекорда на тежка категория. Да. Даже бях направил и заявки да направя на Олимпиадата 88 година рекорди на тежките. Няма значение, че не участвам в тежка категория, но исках да направя 270 кг. Бяхме се разбрали с Абаджиев тогава да ме пусне на тази тежест голяма. Той каза, нали, завоюваш златен медал, и след това вика, ако искаш 300, отивай, дига, не ме интересува, искам златен медал до 110 кг. Но в най-добрата си форма 88 година, тогава не спряха участие след 75 кг категория, тъй като имаше две положителни проби на наши състезатели и спряха цялата делегация след 75 категория. За съжаление, не можах да очаквам да покажа се съответно, нали, най-добрите ми резултати. Това ли беше началото на този дългогодишен кошмар с така допинга, който ни преследваше в този спорт? Това беше началото, нали? Ами, да, беше. Имаше преди това някакви случки, 76-та година на Олимпиадата, но от тогава наистина така се почна с тези идиотщини. Мога да кажа, че тогава причината беше не в самите състезатели, в руското ръководство, т.е. съветското тогава, тъй като Абаджиев след няколко години излезе пред телевизията и го каза това нещо. Бяха на среща с него, искаха да се разделят медалите. Той не е искал това да стане. Вика, няма как да накарам някой, който е готов за златен медал да стане втори. Така че казваше, играя за победа. Те са му казали, ще взема други мерки, и мерките се показаха след време. Тоест, те, грубо казано, са ни предложили да си разделиме медалите, и след като ние не сме се съгласили, те са ни натопили по някакъв начин, така ли да го разбира? Точно така. Ами, много лесно става, тъй като в категориите, които бяха хванати наши състезатели, точно на тези категории, допинг чегетата, както им казваме, бяха от Съветския съюз. Те контролираха допинг пробите, в тях бяха куфърчето, в тях, така че те могат да манипулират без никакъв проблем всяка една проба. А и те, вероятно, като една голяма държава, винаги може да се разберат с, така да кажем, другия лагер от среща при едни евентуални проблеми, докато нас не е имало и кой да ни пази. Те диктуваха положението и цялото. Твоята доминация, наистина е била страхотна, нали? Аз си спомням тия времена на национален подем, нали, на неща общо взето. Разбира се, не само ти, имаш и други велики спортисти в ония години, но в твоята категория беше особено безапелационно. Знам обаче и твоята най-голяма болка, че всички тези неща всъщност ти попречиха да вземеш златен олимпийски медал, а ти беше готов изцяло. Ами, разкажи малко повече за тази история. Имах два сериозни пропуска за златен олимпийски медал. Един е 88 година, другия 92 година. Имаш бронзов медал всъщност, нали така? Два пъти бронзов. 92 един е, който 3 месеца преди самото състезание е късан мускул на крака.
възстанових се до степен, който да участвам и да спечеля трето место. А за резултатите, които ги правих 3 месеца преди самата Олимпиада, с тези резултати ставах първи на Олимпиадата. Така че тогава пак мал шанс. След това вече в тежка категория участвах в Олимпиадата от името на Австралия 96-та година. Тогава свалиха от 110 на 105 кг. Аз бях някъде 115 и трябваше да кача, за да ме бъде по-лесно, нали? Обаче качих, аз бях най-лекия в категорията, те първо обработвах килограмите, нямах достатъчно време, за да натрупам самата маса и опита в тежка категория, така че там достигнах пак трето место, съвсем малко ми трябваше за първо место, но мал шанс пак не успях. Нали? Така че просто такава ме съдбата за Олимпиадата, просто да златни, той не два бронзови медала, което пак е нещо. Е, разбира се, че е нещо, но знаеш много добре, че има къде-къде по така... Как да кажа? По-случайни хора, които взеха златни медали пък. Да. По принцип, хората, които нали, станаха първи по това време, аз съм ги бил на световни първенства европейски. Така че просто мал шанс. И късмет трябва да имаш. Освен да си яд, просто трябва и късмет да имаш. Да. Разкажи малко за тази глава в твоя живот, която имам чувството, че не само, че не е затворена и никой няма да бъде затворена. Австралия. Как отиде, какво се случи, как потръгнаха там нещата? Сигурно е било някакъв цивилизационен шок все пак за тебе. Еми, Австралия наистина беше голяма изненада, като реших да отида. Значи това стана след 90-та година. Вече 91-та началото заминах за Австралия. Поради много проблеми тук, относно основното е финансовото положение тогава въобще на федерация, на Министерство на спорта и така нататък. А пък ние все пак имаме някакво време, което може да се докажем и да спечелим някакви титли до някаква възраст. Нали? Не сме цял живот в тази професия. Така че тогава взех решението да отпътувам за там. Те предложиха ми много добри условия. И така пътувах страна, която, нали, аз съм бил преди това, но то за малко. Самите състезания са 10-15 дена, ти не мога да видиш това, което виждаш след години. Нали? Като стоиш там вече с години и виждаш за какво става, просто какъв начин на живот живеят въобще тези хора. Както викаме ние, бели хора, абсолютна цивилизация е страхотна. И много съм доволен, че отидох там и до ден днешен. Работя с тях, бизнеса ме е с Австралия. Хора често до там, така че аз се радвам, че съм отишъл там. Да. Ти всъщност колко години имаш там активна дейност за Австралия спорт? На колко време дигаш? Ами, кажи речи до 2000-та година. От 91-та до 2000-та година активно се подготвях. 97-та получих една контузия, така доста сериозна, рамената става, което ми излезе ставата. След това продължих с операции, пак продължих някакви подготовки. Обаче до 2000 се опитах да влеза във форма, но не успях. Операцията, то казват хората, че на самата става, като имаш операция, е трудно вече мога да вдигаш тежести, нали, говорим за максимална тежест. И достигнах нали, супер тежести и се отказах, тъй като не издържаше на натоварванията, така че след 2000 година вече прекратих спортна си дейност. Все пак е доста време, това не е някаква авантюра, доста време си бил там. Добре, можем ли да направим някаква съпоставка? Разбира се, знам, че това е много трудно. Между тогавашните поколения българи, които започват да се занимават с спорт, говоря конкретно за тежката атлетика при вас, и днеска. Каква е разликата? Защо? Може би няма толкова голям интерес от страна на младите хора, може би няма такъв интерес от страна на държавата, ако щете. Какво е толкова различното? Защо? Днес е невъзможно това, което направихте вие преди години. Ами за мен причините не е една, те са много причините. По принцип, самото поколение, самия режим, самия начин на тренировки, самата ситуация като цяло. Значи преди едно време нямахме толкова много развлечения, нямахме толкова разнообразие, нямахме толкова информация, възможности и така нататък. Така че за нас беше само единствено това, което се хванеш, да се докажеш, че си номер едно, да спечелиш медала е предостатъчно, отколкото финансовите облаги. Обаче сега вече стана съвсем, съвсем друго. Той е човек, който там момче дете, който иска да тренира, тези родители, за да го пратят там, значи той трябва да има защо да бъде там. Не само да спечели този златен медал, сребърен, без значение какъв е, той трябва да има и финансово положителност още в нещото, което печелиш. Там труда е страшно тежък, много тежък и не всеки насърчава детето си да отиде в този тежък спорт. Всеки иска нещо леко, дали футбол, дали тенис на корт. От този тип неща, деца колкото искаш. Обаче в тежкия спорт няма кое да ги привлече финансово. Това е големия проблем. Оттам на там, значи, в момента, като отидеш в залата, всеки пита, добре, аз там като спечеля, колко пари ще взема? Федерацията колко ще ме даде? Спонсор имам ли? Министерство на спорта какво ще ме даде? И така нататък. Говориме само за пари. Преди едно време, преди години, такова нещо не се говореше.
Ние като попитаме абаджията тогава, абе, старши, колко ще вземе след стона титла? Моля, не искам да чувам повече за пари. Вие работите, вие тренирате, вие печелите за България. Вие трябва да докажете, че България е номер едно и така и така нататък. Сега не е така. Няма такова нещо. Няма България, няма еди какво си. Просто всеки се интересува финансово положение, което не е лошо абсолютно това, но тежък спорт е, не всеки праща детето си там. Да, и още сама, методика на тренировки не е правилна, но той не мога да кажа, че треньора е толкова виновен от тази гледна точка. Аз съм говорил с старши треньорите, които са и сега с Иван Иванов. Той каза малко повече, като ги натисна в залата, натоваря ги малко повече и всеки иска си ходи. Не мога ги задържа в залата. Така че проблемите са много. Изнежили сме се в годините, така излиза. Изнежили сме се малко. Да, абсолютно сме се изнежили. Да, абсолютно. Добре, как си обясняваш тогава? Сега знам, че то не всичко може и да се казва, но общо взето аз четах така и твои изяви, като се подготвях за този разговор в годините, които си давал. За тия прословути взимания на стимуланти и така нататък. Всички обвиняват кой е абаджията, кой е лекар и така нататък, но в крайна сметка все пак човек самия той знае какво взима. Нали? Това не е нещо, което ти не си животно да ти сложат някаква инжекция и ти просто да не знаеш какво ти слагат. Значи аз съм чувал на маса такива небивалици, че просто нямам думи. Всеки един на маса знае всеки повече от това, което аз знае в залата. Какво е ставало? Всеки казва, с кой ли не съм говорил? Вие взимате, аз знам, те са взимали с хапове с шепите, те не знам, типа, вие не знаете какво ви дава. Неща, в които все едно той е бил там, аз с мен ме е нямал. Mm-hmm. Значи такова нещо няма. Абсолютно се знае кой какво взема. Без възстановяване не може и не трябва един състезател при големи натоварване да бъде. Той трябва да взема възстановяване, защото иначе предите са много по-големи, отколко да не вземаш нищо. Кой какво е вземал, това са пълни глупости, не знае кой какво взема, всеки знае какво взема и той се решава дали да го взема. Така че никой насилно не може да му накара, просто условията са еди какви си, ако искаш, ако не, отиваш се у вас и се пасеш овцете. Така че насила никой не кара някой да прави, ни да тренира и така нататък. Така че да, може би това са, може би това са били лесни оправдания на хора, които не са били готови. Ама не, аз не мога да разбера защо го говорят тези неща въобще. Значи станал е първи им златен медал. Сега започваме. Ма чакай сега, той е взел златен медал, ма е взимал хап, еди какво си. Ми добре ли, заповядай, че вземи той хап и стани световен шампион. Да. Да видим дали мога да станеш с един хап само световен шампион. За мен е... Не само това, и малко има такъв абсурден елемент, ако изобщо имало такива неща при нас, аз съм сигурен, че в други по-големи школи е било с пъти повече и никой за тях не е отворил дума, а ние тук се самобичуваме за някакви елементарни неща. Не, в България е така. България е всеки, който направи нещо, от другия го пива след това. Аз е манталитет и нищо не ме изненадва. Така че да коментираме те. Да. Те са без коментар. И накрая на нашия разговор, искам да те попитам нещо, което е наистина не е много приятно, защото наистина хора си отиват от това. Напоследък доста хора си отидаха и то хора, спортисти, здрави хора, машкари, биткаджи, ако искаш, хора, които са били нашия пример за оцеляване, за победи. Един вирус, който отначало подценявахме, ги победи. Какво би искал да кажеш на хората в тази тежка ситуация? Все пак те са доста дълго време вкъщи, депресирани. Да, ами аз мога да кажа само да се пазят, всички да се пазят и колкото се може по-малко да имат контакти с други хора, тъй като и около мен аз имам приятели, има които са в тежко положение, има се други, които се заминаха от този свят, така че нека да бъдем внимателни, вируса не е шега, пазете се и да чакаме по-бързо да мине. Добре, много ти благодаря за това участие, пожелавам ти успех и в бизнеса, и във всички лични дела, и на твоите деца, дано всичко върви по мед и масло. И ще се виждаме, надявам се, пак. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че бяхте част от този разговор. Останете с нашата програма.